По време на жътва, вашия комбайн е подложен на изключително високо натоварване и риск от непредвидени повреди. Интерагри мисли за вас. За да гарантираме вашето спокойствие, през месеците юни и юли отваря спешна телефонна линия на 0700 46 666, приоритетна и навременна диагностика, заместващ комбайн, докато вашия се ремонтира с приоритет, и ще гарантираме денонощни ремонтни дейности на място. По време на жътва нашите екипи на сервис и резервни части ще работят извънредно, а доставката на резервни части е до 24 часа. За спокойна жътва без прекъсване на работния процес, Интерагри е винаги до вас.